На всички в Instagram и на всички във Facebook. Здрасти! Ами, да започнем с честитките. Да започнем с честита нова година. Бъдете здрави! Също така, да не пропуснем да честитим весел празник на всички празнуващи. Здрасти! Аз съм Вяра. За тези, които не ме познават, вокалист съм и съм преподавател по съвременно пеене. И всеки вторник правя вокални лайвове. До сега бяхме само във Фейсбук, сега вече ще сме и в Инстаграм, защото знам, колкото и да съм възрастна, знам, че много от вас, по-младите, прекарвате повече време в Инстаграм и бих искала да съм ви от помощ, когато работите по гласовете си. Така, тази година искам да започнем силно. Искам да започнем с реални неща, които можем да правим, за да подобрим звучението си. Едно от тези неща, един от въпросите, които най-често ми задават ученици, които идват при мен или вокалисти, с които правим консултации, е как гласът ми да е по-силен, обаче да не звучи, все едно се напъвам или все едно викам. Дайте да го разнищим това нещо. Днес ще говорим точно за това. И първо, понеже виждам, че във Фейсбук вече имаме няколко човека, в Инстаграм също имаме, ще ви попитам тези от вас, които сте на линия, по какъв начин, как се чувствате по отношение на динамиката? Лесно ли ви е да контролирате динамиката на гласа си? Всеки път и във всеки стил ли ви се получава точно така, както сте го решили? Или има моменти, в които нещата се излизат извън контрол? И доколко можете да си го обясните това, защо се получава, и доколко можете да реагирате, когато чуете, че се получава, в рамките на самото изпълнение. Добре, добре, разбира се, че ще ти пиша. Да, ще го уредим. На линия съм за уроци и за консултации, така че няма проблем. Така, ами, нека да си продължим по темата. Значи, има хора, които имат по-тихи гласове. Имат, да кажем, някакъв по... Самия им темперамент е по-срамежлив. По-срамежливи хората. Не умеят, примерно, да си отстояват позиции, да изнесат гласа напред. Не могат да направят хубаво крещендо, примерно. Не могат да пеят с плътност и с сила, така да го кажем. По какъв начин това им пречи на пеенето? Значи, ние като вокалисти, каква ни е задачата? От една страна имаме задача да предадем музикална информация, но от друга страна, в песента какво се съдържа? Има текст. Този текст има някакво послание. Това послание е свързано с човешка емоция, която човешка емоция е нашата задача, ние да предадем на слушателя. И ако ние не можем да контролираме динамиката на гласа си така, както искаме, ще пропуснем важни човешки емоции. Значи, ако имаме тих глас, който не може да прави крещендо, не можем да пеем по-силно, не можем да изнесем гласа по-напред, ние не бихме могли да предадем, да кажем, емоции като гняв, като страст. Обратно, ако примерно имаме някакъв гръмогласен глас, влизаме някъде и завземаме цялото пространство. Всички ни чуват, смеем се супер силно. Това също може да създаде трудности на вокалистите, защото когато човек има такъв глас, когато е по-голям, по-обемист гласа и естествено изнесен напред, тогава често е трудно обратното. Да се събереш малко, да го обуздаеш този огромен глас. Да се научиш да филираш, примерно. Да можеш да пееш пиано, но и не само всичко да е фортисимо. Тоест, да можеш да предадеш някаква нежност, някаква меланхолия, ако щете. Някакъв страх, привързаност. Този тип човешки емоции. Здравейте на всички! Здравейте на всички новодошли! И така, кое според вас е нещото, което би помогнало и на двата типа гласове да се развият по-добре
и вокалистите да могат да пеят по-свободно. Има ли някой, който да ми даде някакъв отговор? Може би сте заети с други неща и слушате отстрани, а може би нямате такъв проблем и просто ви е интересно какво се случва с тези хора, които имат трудности с динамиката на гласа си. Ами, значи, нещото, което трябва да се случи е гласът да бъде балансиран. Какво ще рече това? Италианците говорят за chiaroscuro, т.е. имаме светло и тъмно звучение, те трябва да бъдат в баланс. Американците говорят за микс и ние тук в България също говорим за микс. На първо място трябва да нямаме напрежение. Значи, когато пеем, да няма никакво напрягане, силене, да не звучи с едно извикано. Защо? Защото това най-често се случва, когато човек се стреми да запази гръдното звучение в по-високата част на своя глас. И тогава се получава едно стягане на мускули, които надява да се стегнати, което води до издигане, изкуствено издигане на ларинкса, което води до стягане и не стига, че звучим ето така. Ами сме и ниски на всичкото отгоре. Ларинкса трябва да е в неутрална позиция. Трябва да се стараем, да го приучим, да се стабилизира, да не ходи нагоре-надолу като някакъв безстопанствен асансьор, а да се има много точно, определено, според нашите желания, място. Второто нещо, което е много важно, е да съобразим въздушната струя. Значи, въздушната струя трябва да бъде контролирана ефективно, за да може да не е нито твърде силна, нито твърде слаба. Да може да си взаимодейства ефективно с гласните връзки. И третото условие, което е абсолютно задължително, е компресията да бъде тази, която трябва да бъде. Да нямаме нито прекалено много компресия, т.е. стягане, нито да е прекалено слабо, защото тогава ще пеем само дъхово. И няма как да изнесем гласа и няма как... За определени стилове би било подходящо, да. Също така няма нищо лошо в това да се пее дъхаво, като един допълнителен цвят, който внасяме в нашите вокали. Но от гледна точка на здравето на гласа е много по-добре да намерим баланса. Така, ако тези неща са на лице, тогава вече имаме свободен глас. И този свободен глас във всичките си части, всичките регистри са свързани, имаме един балансиран тон, имаме резонантен тон, равномерен, стабилен. Всичките тези прилагателни можем да ги свържем с усещането, което вокалистът има, когато пее, и слушателя, когато слуша. Ако искате да научите повече за гласа си, за това как да го контролирате по-добре и как да се изразявате по-точно музикално, можете да се абонирате за нашия имейл бюлетин или да следвате лайвовете, съответно в Instagram и в Facebook, всеки вторник от 11:30 българско време. Освен това, имам да ви казвам, че от февруари ще имате възможност да се запишете на първото вокално обучение онлайн, което ще предлагам и което в момента подготвям за вас. И в което едно от нещата, за които ще говорим, е именно балансирането на гласа. Надявам се да съм ви била полезна. Ако имате въпроси, пишете. Ще се радвам да се чуем. Както казах по-рано, на линия съм за уроци и консултации. Така че бъдете здрави, грижете се за себе си, пейте повече, намерете си другарчета, с които да пеете и да се развивате заедно. Чао, чао!